Здравейте, приятели на историите на Мими за Коледа! Днес първо ще ви разкажа една истинска история, а след това ще ви разкажа накратко и за коледната елха. Тази история се случи с мен и моето семейство в края на 2019 година. През последните години прекарвахме винаги Коледата с семейството на съпруга ми, след което веднага се качвахме на самолета и летяхме за България, за да посрещнем новата година с моето семейство. Откакто се бях омъжила в Италия, в моето семейство тук имахме традиция всяка година да си правим коледна елха на 8 декември, както е обичаят тук. Да, обаче тази година си реках защо трябва да правя елхата, след като няма да й се радваме много и ще пътуваме за България. И така аз не направих елхата, както всяка година преди това правих, а сложих само едни светещи лампички във вид на елха до камината. Заминахме за България на 27 декември. На 28 декември в Нова Загора направих презентация на албума с снимки от нашето потопено село Атларе, Жребчево. Всичко мина чудесно. Беше изключително вълнуваща среща както за мен, така и за семейството ми и за всички атларци и приятели, които присъстваха на това събитие. Тогава се роди и идеята ми да напиша книга за село Атларе, Жребчево, което да обхване абсолютно всичко, което мога да открия. Хората бяха много ентусиазирани, зарадваха се от сърце и ме подкрепиха в това ми начинание. На излизане от залата на театъра, където беше срещата, майка ми и баща ми падат и двамата заедно още на първото стъпало, вследствие на което мама си изчупи много лоша кръка. Последва операция и 4 месеца грижи за нея. Баща ми поне видимо нямаше поражения, но той не обичаше да се оплаква. Нямаше как, аз трябваше да остана и да се грижа за мама и тати. Когато трябваше да отпътуваме за Италия, аз просто закарах детето и съпруга ми на летището и се върнах обратно сама с колата. И когато пътувах по магистралата, сълзите ме толкова много напираха в очите ми, че просто се разплаках. Сякаш подсъзнателно и без да зная, съм усещала, че разделата с моето семейство ще е доста дълга. Спрях на една от отбивките и се наплаках, докато се поуспокоя. Беше вече 2020 година и както всички знаете, тогава дойде COVID-19. Затвориха границите и пътуванията. И така мимето остана в България 7 месеца. Не съжалявам за времето прекарано с родителите ми, а напротив, то ми беше подарено с тях. Въпреки че поводът не беше много приятен, защото усещах, че остава все по-малко време да сме заедно с родителите ми. Грижах се за мама и тати с любов и гледах да им готвя и приготвям неща, които те не са яли. Градинарствах лятото в градината и започнах да събирам материали за книгата. А така също и да се срещам с някои атларци. Със съпругът ми се чувахме всеки ден, но все пак ми липсваха и детето и той. Когато се прибрах в Италия, отново се разплаках. Беше ми тежко, че оставах родителите ми в България, но и се радвах, че съм се прибрала при семейството си, при детето си. Тогава си казах следното. Когато човек вече има изградени някакви традиции в семейството си, той трябва да ги спазва. Дори това да е само една коледна елха, може да е само за един ден, но той трябва да я направи, за да не се обвинява след това един ден, че това е предизвикало нещастие в семейството. Днес книгата за село Жребчево е вече написана. Сега остава да се коригира от редактор, а после да намеря печатница и да се отпечата. Ако някой има познати в някоя печатница, моля пишете ми. Ще оставя линк в описанието към профила ми във Facebook. Ще направя и отделно видео, където ще дам повече информация за книгата. Ако някой желая да си закупи от тази книга, може да ми пише. А сега за коледната елха.
Коледното дърво е символ, който се поставя от дома или на обществени места по време на коледния период. Елхата в миналото е била вечно зелено и двулистно дърво, което е украсено с коледни светлини, топки, гирлянди и други. А на върха има звезда, което е вдъхновено от Витлеемската звезда и раждането на Христос. За първи път коледната елха е направена в Германия и е свързана с свети Бонифаций. Твърдяло се е, че в елхата живее горски дух закрилник, а вечно зеленият цвят на клоните символизира вечната вяра в Христос. Някога коледното дърво, обикновено малка ела, е трябвало да се отсече в гората и да се занесе от дома, за да се украси. Спомням си като малка, че баща ми винаги носеше от дома малка зелена елха, която после мама украсяваше с истински стъклени играчки, които много лесно се чупиха и ние много плачахме за тях. Тогава елхата се правеше за новогодишната нощ, а не за Коледа като днес. След като минеше новата година, баща ми изнасяше елхата заедно с играчките на терасата и там ни правеше снимки за спомен. Той много обичаше да прави снимки за спомен и добре, че го е правил. Много мили запазени спомени имаме от онези далечни години, когато снимките бяха черно-бели. През последните 20-30 години започнаха да се използват пластмасови елхи в различни размери и цветове, които се използват многогодишно. От една страна не се унищожават милиони елхи всяка година, но някак си тяхното обаяние вече не е такова силно като в моето детство. В България елхата се поставя у дома и се приготвя няколко дни или няколко седмици преди Коледа и се прибира след Богоявление. В големите градове обичайно на главния площад се слага и украсява голяма елха. В Италия елхата по традиция се прави на 8 декември и се държи до 6 януари, след което се разваля. Може да се постави както у дома, така и навън в двора с светли лампички. Освен това, италианците много обичат да украсяват с лампички и други украшения навън в двора си и понякога има съревнования в населените места за най-добре украсен двор и къща. Когато елхата се постави у дома, традицията в Италия е предзепето или сцената на Рождество Христово да се сложи в краката на елхата, а така също и добре опаковани коледни подаръци, които чакат деня на тържеството, когато могат да бъдат отворени. Когато в дома има малки деца, подаръците се слагат вечерта на бъдни вечер, преди родителите да си легнат. По миланска традиция, коледната елха се приготвя на свети Амфросий, покровител на Милано на 7 декември, а по традиция в Бари елхата се поставя на свети Никола, покровител на Бари, на 6 декември. Не забравяйте, ако имате малки деца, вечерта на бъдни вечер, преди да си легнете, да сложите и бисквитките за дядо Коледа. Той много ще се зарадва. Ще ви покажа още две елхи. Едната от тях беше направена от плетени малки квадратчета преди години там, където живея. А другата беше направена от празни пластмасови шишета в една ферма наблизо. И двете са много интересни. Скъпи приятели, надявам се днешният епизод да ви е харесал. Ще се радвам да получавам обратна връзка от вас за това, което правя. Но и да ми го направите, благодаря ви, че се спряхте тук. Бъдете живи и здрави, обичайте се и весели коледни и новогодишни празници. До следващата среща в 24 истории за Коледа на Мими.